цялото ти семейство. Какво става тука? Какво правиш, бе? Про лайнар. Абе, нещастник, ти на мен така няма ми говориш, не сте ми научили, ще разбия те глава бе лайнар. Айде, ла. Ти такъв бе, сладък. Я? Само на терикат, нали съм ти казал, това ще го правиш на 15 годишните лайнар. Нали се разбрахме с тебе нещо? И кучи така то обрат, то направо ще лайнарче. Абе, слушай ме сега, дебели, а ти на мен толкова смело не мога ми говориш. Лайнар, когато стана дебел, да, говори ми, че съм дебел. И какво ще ми направиш, бе, лайньо? Не ми се отваряй такъв. Нали ще ти размажа мутрата, бе, дебел? Бе, ще те видиме, казах и тук печети се яйце на газа, ти не го осъзнаваш още, ама ще те видиме. Печени се до пето ти на кура ми. Добре. И до пето на малката ти тъпа дъщеря също ми се пече на кура, лайньо. Добре. Не ми говори толкова смело, защото ще дойш ти на шокам репичката, бе, лайнар. Ще бъдеш, бе, лайнар, ти беше тук и се скри като най-голямата пишка, бе. Бе, ти как пък гледаш, ти причина някой, който се крие, Сладък, ти си точно на два удара, бе, не ми говори, бе. Бе, лайнар, ти си ми на един удар, бе. Ти говори, ти казах, бе. Ти си ми на един удар, бе, лайнар. Ти си точно на това, ти вярвам. Ти вярвам, Пичи, ти си ми на два удара. Ако от първия не паднеш, втория да е сигурно, че си нокаут. Значи човек... Добре. Ще видим какво ще направиш. И дъщеря ти ми е на една пишка, пичи. И ако си опрял до дъщеря ми, бил съм те в нещастника, бе, лайнар. Аз опрях и до жена ти, и до майка ти, и до баба ти, и до сестра ти и така нататък. Добре, като беше тук, що не дойде да съм те запознал и с дъщеря ми? С кой да се запознавам, бе, лайньо? Аз дъщеря ти я познавам, бе, не я познават всичките околни градове, бе. Малката курва, тя още от 6 годишна бата и ходи и се бе наляво и надясно. Разбра ли ме? Да, бе, разбрал съм. Ще ме разбереш по-хубаво. Искам. Сега като дой ти на блъскам главата. Само на клавиатурата ли, за клавиатурата ли мога блъскаш глави? И на живо мога ти наблъскам главата. Много искам, бате, ти разбирам, че не повярвай, ми ще го направя. И аз много искам да ти разбият тъпата Ти не можеш. Едно е да искаш, друго е да можеш. Нищо, аз ще те опра тебе, лайньо. Ще ми пръднеш на кура, лайнар. Ще ти ева майката на тебе. Твоята мамичка нещастна да ева. Ясно ли ти те питам, бе? Да, тя ми кажи, ти знаеш ли кой ти е баща, бе? Да. Защото аз знам кой ти е баща. Майка ти Росен. Майка ти Росен ми е баща. Сигурен ли си, че знаеш кой ти е баща, бе, лайнар? Ти знаеш кой ти е баща, бе? Баща ти Роси е, пич, аз успокой малко. Абе, лайнар. Роси баща ти пич ходи с токчета и с роклички и с жартиерчета и така нататък. И сега по курата на хората по улиците, бе, лайнар. Жалък, бе, лайнар. Ти си жалък, бе. Аз ли, бе? Не го знаех до сега, благодаря ти за информация. Ти си жалка проститутка, пич. Разбра ли? Добре. Разбра ли ме, те питам, не ми викай добре, бе. Ти говори толкова смело, бе, що си лайнар, бе, що си... Какво те питам, бе, лайнар? Аз не ми говори толкова смело, бе. Въпроси не ми говори толкова смело, бе. Тия бабката майче не е лайнар малък. Ей, ти така на мен не можеш да... Аз се спокой, защото ще дойш и ти натроша кофата. Лайнар, не ми говори. Ти натроша кофата, бе, лайньо. 10 години съм по-голям от тебе. Боли ме, курва, с колко години си по-голям от мен, бе. Разбра ли, бе? Върна, ще ти направя за хапката като на акула. Аз като на питбул ще ти направя за хапката, лайньо. Ще ти обърнат мутрата, ще ти смена кръвната група с един шамар, бе, лайнар. Разбра ли ме, бе, педал? Да, бе, разбрал съм тебе да ти еба пичката майчина, как няма да те разбере точно тебе? Разбра ли ме, педерас? Псевдо лайнара, тука Собиеския, кажи Собиеския теба в Турчина на срам да теба. Еба майка ти и цялата ти фамилия помяри по куци смървяци. Слушай ме сега, малък педерас, имаме толкова лайнар, не ми стискай се зъби, защото мен не ме плашиш. Говори ми по-спокойно, що ще мен не ме плаши, бе, лайньо, ще аз не искам да те плаша. Ама ще ти размажа мутрата. На мен ще ми говори спокойно, бе. На мен ще ми говори спокойно. Ще ти размажа мутрата.
мръднеш на кура, ще те видиме, казах ти. Мутрата ще ти размажа. Ще те видиме, какво ще направиш, казах ти. Аз ще отида на крак да те видя къв си псевдогерой. Ела, Ще отида. Ела. Сега ще наводни ми колата, няма с какво да пътувам, ще отида. Ела ти казвам, бе. Окей, бе, аз ти казвам, че ще отида. Аз ти казвам, че ще отида. Неща с Не ме карай да ти напият тъпците шампуна, майнар. толкова смело, кола говоря, че ме начела майката тъпа, бе. Си къде да се виеме майка ти ще е пана тебе, бе. Видиме, ти си остави телефонен номер, като съм в София, да ти звъни. майка, Къде да дойде, не ми говори, бе, лайнар. Ще ти остави, Ако си пичме слушай, преди пак да ти казвам, ти пуска направо ти се хваря да съм ти ябал пуската майката, бе. Абе, пич, само си дай номер, защото аз сега ще извън ще ти ебам майката, ясно ли ти? Лайнар, какво да ми звъниш? Ебам майката тъпа. Аз не искам да ми звъниш тук и да ми се правиш по телефони и по скайпове. Аз ще звънна, когато съм в София, ти да дойдеш да ти разцепа главата и да те пусна да си ходиш. Няма никога да дойдеш. Дай си номера, ако искаш, ако си пишки. Няма никога да дойдеш до София, защото дай си си номера и не ми се обяснява, бе, Цивко. смешили си на срам, бе. Дай си номер, добре, дай си номера, не ми се обяснява, сега що трябва да ми и говориш тия неща, бе. Не пише от ме град, Лайнар, казах ти, Лайньо. да се плаща и тука, бе. Па ти имаш кар, поне малко, бе, тя пичката майчина тела. Ти травестит ли си, гей ли си, къв си, ти не мога да разбера, Лайнар. Еба майка ти, еба насрана да еба. Страшно тъп е, Лайнар. Дай си номер, аз когато отива в Монтан, защото ти няма никога да дойдеш в София, аз да те намеря и да ти потърся тъпата мутра. Глупак, казах ти какво да направиш. Инвалид. Глупак, ще ми направиш кура инвалид. Казах ти какво да направиш, без да ми се обясняваш като курва, бе. Нищо не ми кази на мен, Лайнар. Абе, ти еба майката ми, какво ми се обясняваш тук пред 15 години, ще ми се правиш на силен, бе, Лайнар? Ти се правиш си един път в центъра на София и си набил там 3-4 на по 13 години и сами се правиш тук. Абе, мършо, ти представяш ли си какво ще ти направя, като те видя, бе? Ти представяш аз какво ще Нищо, аз ти казах, абсолютно нищо не можеш да ми направиш на мене, бе. Ти ма умен ли си, бе? Абе, ти си много дебел. Ти си страшен тапак, бе, брат. Дай си шибания номер да ти звънна като съм в Монтана, да срещам някъде ти нашокам репичката умряла. И така е, сес. Идвам, троша ти тъпата мутра и врата, звъна на майка ти и на баща ти там и той ме блокира, братешкав е тъп.